първо да благодарим на министъра и на цялото обкръжение, че дойдоха по наша покана. Поканата е от Сдружение Стария Балкан, от Организация на развъдчици на автохтонни породи овце за България и аз като кмет. Днес, господин министър, на който сърдечно благодаря, от мое и от ваше име, ще разгледаме всички проблеми, но няма да говорим само за проблеми обаче. Нека да бъдем по-позитивни, нека да говорим и за това, което трябва да се случи за напред. Така че аз сега искам да дам първо думата на министъра да представи всички гости, официални, както се казва, и оттам нататък започваме официалната част, в смисъл деловата част. Ваши въпроси ги задавате, тук има хора, на които трябва да се отговори. Първо са въпроси и така, както ви казах, нека да бъде и по-позитивна среща, да мислим и за напред. Уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, първо моля за извинение за закъснението, но идваме от среща в Сливен, Сунгурларе и Карнобат, така че моля за това извинение. Второ, благодаря на кмета, че той направи всичко възможно да докара почти целият екип. 2 дена стоя пред Министерството и никой не е направил такова нещо, но идва и заместник министъра, защото свързан с горите, защото знам, че част от въпросите са свързани с горите, с пасищата, които трябва да бъдат осигурени за козите. Така че пътува и заместник министъра, ще дойде след 20 на минути от Пловдив. Това е не само знак на уважение към кмета, най-вече към тези, които се занимават с селско стопанство и особено с животновъдство, защото проблемите, които съществуват, не са от днес, не са от вчера, не ги е създал той. Съществуват тези проблеми отдавна и ние се опитваме част от тях да ги решаваме в момента. Знам, че това решаване в момента и тези мерки, които взимаме, са палиативни и са с краткосрочен характер и не могат да дадат ясна перспектива за развитието на животновъдството в България. А когато говорим за развитието на този отрасъл животновъдство, се иска един по-далечен поглед. Този поглед е свързан не само днес да закупим фуражите или да закупим животните, а да осигурим и тяхната продажба по-нататък на тяхните приплоди, а същевременно и продукцията, която се получава от тях. Затова казвам, че мерките, които взимаме, са просто само и употребяваме вече няколко пъти думата гасене на пожари, които един вид е гасене само на отделни огнища, а не решаваме целият проблем. Затова се обръщаме с поглед към вас да решим тези въпроси, защото въпреки, че са поставени от кмета, поставени са от асоциациите, това е един от отраслите, на който сме отделяли изключително много време, въпреки през този месец и половина. За първи път се срещнах с животновъдните асоциации, също така с развъдните асоциации направихме среща. Няколко пъти различни асоциации идват да се решават проблемите, но проблема с животновъдството е изключително труден. Затова през следващия период, който говоря за програмен период, в никакъв случай не поставям период за работа. Работа в животновъдството и работа с земеделските производители ще има и след нас и не е важно кой ще го ръководи. Важното е този отрасъл да стъпи на едни здрави основи. Не искам да давам пример с друг отрасъл, който така знам, че сте в противоборство, говоря с зърнопроизводителите, но когато се стъпи на една здрава основа, може да се върви напред и да се гледа напред по-уверено. Затова поставил съм се съвсем малка цел в моята работа, да дадем този лъч на светлина за развитие на животновъдството, просто посоката да е ясна и да са регламентирани отношенията. Защото на всеки са необходими повече пари, повече възможности за развитие и още повече хора, които желаят да работят. През последната година само са увеличили с 10% хората, които се занимават с земеделие. Само през последната година. Това не е от добро. Знаете, че в цял свят хората, които се занимават с земеделие, представляват от 4 до 6%. При нас няма да ви казвам колко. Но хората нямат друг изход. Просто се занимават с това, което е най-лесно, но всички мислят, че селското стопанство е лесно възпроизвеждащо пари. Не е така. То си иска особености, иска се знание, иска си... Ето, пристигна и заместник министърката по горите, госпожа Маринова.
Затова ние си поставяме ясни задачи да създадем необходимите условия за развитието на животновъдството. И затова, когато говорим за перспективи, нас не притеснява повече това, че не едрите, не искам да обиждам дребните, но едрите земеделски производители са намерили своята ниша, своето място и при тях не съществува никакъв проблем, както за реализацията. Дребни са проблемите, които съществуват. Идваме от едно винарско предприятие, което е свързано с лозарство. 95% от продукцията им излиза на външния пазар. Имат единствен и само един проблем. Искат земя, земя, земя и повече земя. Нищо повече. Не искат дори и нашата помощ, не искат и пари. Казват, ние пари си имаме, искаме свободна атмосфера да работим. Ни не интересуват нито стачки, нито пари, нито дори кой е и министър. Това последното много ме зарадва. Докато дребните земеделски производители е проблем на всички, защото проблем е вече и на министъра, проблем е и на правителството, защото тези хора няма друго какво да работят и няма откъде да получат допълнителни средства, освен тези малки количества животни, които гледат. Ето защо ние се обръщаме с поглед към вас, за да решим тези проблеми, пак казвам, не за днес. Днес, ако можем да решим къде да пашата или средствата, кога ще се получат или нещо друго, но да погледнем по-скоро за напред, за да очертаем онзи период, може да е не голям, 5-6 години до 20-та година, но за нас той е най-важният. Защото вие тогава ще се структурирате, ситуирате и ще се оформят. Един от важните моменти обаче, който трябва да обърнете внимание, е обединението. Това обединение, което трябва да съществува не в асоциации, развъдни или в по-големи групи от хора, по-големи групи от животни, които да се отглеждат, защото малкото разпокъсано производство в никакъв случай не е рентабилно. Той може да изхрани едно семейство, две семейства и да си изучите децата, а нищо повече. Ето защо проблемите, които бих искал да чуя, да бъдат насочени именно в тази посока, с което да си бъдем полезни. Следващата посока, която трябва да бъде, е не само да се занимаваме с производството и отглеждането на животни, но и да има един завършен цикъл до някъде и тези, които могат. Тези, които могат, са по-големите. Пак не искам да цитирам някои имена. Виждам и колеги, които имат завършен цикъл, които могат да се преработват и млякото, а също така и месото. За това да не говоря повече, оставям повече време на вас, за да поставите въпросите. Само с това ще завърша, че един от консултативните съвети, който е в Министерството на земеделието и храните, е консултативният съвет по животновъдство. И част от хората, които са тук на масата пред вас и сред вас, са включени в този съвет. И сме отворени, и ако се създадат други легитимни организации, браншови, които да участват в този съвет. Заедно с мен, както казах, е заместник министъра на Министерството на земеделието и храните, доктор Валя Маринова. Тук е доктор Вазилова, професор Николов също, Дора Ненова също от Министерството. Готови сме в един екип, така по възможност да ви отговорим на всички въпроси.